На всички зрители искам да ви покажа. Значи тук имам една отяжна ролка. Това е за един мотоблок, една руска машина. Но всяко едно нещо си има живот. И на тази ремъчна ролка, вътре лагера вече не е годен за употреба. Стържи, ви и решил да го сменя. Ето тук където са тези дупки, които съм ги направил, е заводски точкувана. Значи за да мога да изкарам лагера, ето съм разпробил, за да може да се махне точковата заварка и за да мога да отделя двете части. И ето отделям двете части. И ето го стария лагер. Ето го. Този лагер ще бъде заменен. Ходих до магазина за лагери и закупих този лагер. Лагер е словашки. Ето го и номера на самия лагер. Сега, за да събера двете ролки, ще имам нужда от тези болчета, ето ги, с шайби, с стопорни гайки. Ето ги и тях. След малко ще ви покажа как вече самата ролка съм изменил лагерите и е годна за по-нататъчна употреба, за да обтяга ремъка на мотоблока. Ето вече новия лагер си е на местото и сега от мене се иска да сгубя тази ремъчна ролка, за да мога да я монтирам на самия обтяжен механизъм, който е на мотоблока. За целта ето болчето, което е 6 мм с подложна шайба. Ето го. Ето е и самата друга страна на ролката. Слагам ги двете неща. Слагам тук една шайба. И слагам стопорна гайка от зарез с пластмаса. За да може, като стегне от самите вибрации, повече това болче да не се развърта на ръка. Да не се развърта и да държи сериозно. Слагам следващото болче. Ето слагам другото болче. Другия край. Ето с шайбата. Ето го. Сега слагам на кръст и от другия край. Ето го, пак с шайбата. Слагаме другата шайба. Гайката. Така, не са стигнати. Сега слагаме от другия край. Ето го. Сега вземем едно 10 ключе от тези 6 мм болчета и започвам след малко да ги стягам. Ще ги фана от долния край с клещи, за да мога да държа контра и започвам да ги стягам. Ето. Малко и че ролката ще бъде готова. Първоначално не ги стягам много леко на кръст,
ще ги фащам като за гарнитура на кръст ги стягам. Ето къде е. Продължавам с стягането, докато се получат нещата. Полката е сглобена. Ето е, с нов лагер е. Ето. Сега слагаме болчето с конусоидните шайби, които оплътняват. Ето ги. Завъртам ги. Застигне. Е малко трудно, но няма невъзможни неща. Сега ще го стегна. 12 ключа. Горе с 13. И ето нашата ръка е готова. Пробваме. Без никакви луфтове, без никакви шумове. Идеална. Благодаря на всички за вниманието. Пожелавам успех на всички майстори, които имат желание да работят.